Поздрава пристига от Теди за нейния съпруг Ивайло от Гложене. Да е жив и здрав да хиляди и много топли поженалия от неговата съпруга Теди. Мръсни са ти парите, чисти са ми ръцете, за Ивайло от Гложене и за неговите бързи коне. Той не се страхува, ще ви скъса на старта, каниме всички душмани да дойдат на старта с най-силните братя и неговите бързи коне. За Ивайло от Гложене и неговия баща Марияне, двамата шампиони, като тях няма втори в Гложене. Най-яките боксиори, ей! Ей, момче, запази ми този сладък миг. Ще щипна тук и там, навсякъде ще пипам и няма да питам защо. Yes, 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 Española, baby, ¿qué pasa, amigo? Hombre, ¿dónde estás? ¿Dónde estás? Назад, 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 come on, come on, let's go, let's go. Tiki-tik-tak, yes, tiki-tik-tak, yes. Обичаме си конете, но повече жените. Парите са в нас, жените са до нас. А като нас няма втори, няма и да има. За господарите на ефира ще ви черпя бира, а шампанско ще пръска. Кръвта ни е романска, кръвта ни е романска.